of the family businesses И предизвикателствата и проблемите, които имат фамилните бизнеси в момента, are not faced properly because we only measure by size. В момента не са добре решавани, на тях не се гледа така. We repeat. No. I just want to formulate it better in Bulgarian. Не се решават правилно, защото се гледа единствено и само размер на компанията, а по-важна е собствеността. So, SME definition was put in place in Europe more than 40 years ago. Преди 40 години е създадена дефиницията за малко и средно предприятие в Европа. And what European Family Businesses tries to do Това, което нашата организация European Family Businesses се опитва да направи, is to foster European institutions to think not only on SMEs, but as well on another category as family businesses. Е да накара европейските институции да мислят не само в посока на малки и средни предприятия, но в посока на друга категория бизнеси, каквато е фамилния бизнес. They are complementary. Те се допълват един друг. Не можем да кажем, че са нещо тотално различно едно от друго. And then the time will come when both categories will be treated at the same time for different things. И ще дойде време, когато за различните проблеми, които имат съответните категории компании, ще има различни решения, защото имат различни специфики. Как се задържа бизнесът в една фамилия? Спомена, че това е най-голямата трудност да се премина от първо към второ поколение. И с какво се мотивират моите хора, за да се задържат в семейната фирма? You said that the main challenge is the transition of the business from the first to second and after that to the next generations. How do you think, what is the way to keep the business in the family, and how can you motivate the young generation to stay in the family and to carry on the family business? Yeah. Well, first of all is to prepare it with time. Първото и основно нещо е да им се даде време да се подготвят, да се подготвят в течение на времето. If from the beginning the founder thinks and acknowledges that someday he will have to retire, трябва човека, който всъщност е създал бизнеса, ако още преди 5 или 10 години той си реши, че трябва да се оттегли в някакъв момент, а всеки трябва да се оттегли в някакъв момент, т.е. той има съзнание, че в един момент ще се оттегли. You can really plan the succession so that the next generation has its place when the time comes. Той трябва да планира така предаването на бизнеса, че следващото поколение да си намери хубаво мястото, когато дойде момента да бъде прехвърлен бизнес. There is nothing worse than a founder or a person from the family who never wants to retire. Няма нищо по-лошо от основател на бизнес или човек, който ръководи семейния бизнес, който е решил, че никога няма да се пенсионира. Because then it will come the time when the son has 60 years old and no more need to work or want to work. И ще дойде един момент, в който сина му ще стане на 60 години и вече няма да има нито желание, нито нужда, нито никаква инициатива да работи. So give space to the next generation. Хубаво е да се даде още от рано, да се даде място на новото поколение, да се направи място за следващото поколение. Second, to educate the next generation in order to be able to choose freely if they want or not to be in the family business. Да се даде такова образование на младото поколение, че те
да имат в съзнанието си възможността да изберат свободно дали искат или не искат да участват в семейния бизнес. And then to establish with a written agreement or protocol, what we say, the clear differences between the rules of the family and the rules of the company. И особено в страните, където наистина има предаване на бизнес на второ, на трето поколение, самите семейни бизнеси имат така наречения протокол или устав на фамилията, където има строги правила, свързани с предаването на семейния бизнес. И те са съвсем различни от правилата, които важат между роднините в семейството. Те са си бизнес правила за ръководене и предаване на бизнес. Another point which is different is to really be aware of the taxation of the generations, of the transitional Друго нещо, което е също важно, което е проблем принципно за фамилните компании по света, е още от начало да се мисли и да се има предвид проблема за прехвърлянето на наследството от гледна точка на данъците, които се плащат върху наследството. I know it's not the case of Bulgaria. Знаем, че не е такъв случай в България. В момента данък наследство е 0%. But in some countries, a company that wants to give its children the shares of the company has to pay between 40 and 50% of the value of the company. Но има страни, в които ако искате да прехвърлите на децата си дялове от компании, трябва да платите между 40 и 50% от стойността на държавата като данъци и такси. So that's why it is important to